живее момиче с кожа бяла като сняг, с очи сини като сапфири и къдра черна коса. Момиче с неземна красота, Снежанка казва си тя. До неотдавна в кралството цареше любов и щастие, а зла кралица... Нямаме нужда от твоето участие. Стражи, отведете този самозванец разказвач. Нека види отблизо гората. Здач. Сега да пристъпим към по-важната част. Огледалце! Огледалце! Кажи, че най-красивата съм аз. Ваша коварна злост. Добър ден. Приближете се. Огледайте се в мен. Да, виждам братици две. Годините променят и най-красивото лице. Имате сенки под очите. Проява на умора. Странно, имат ги само работливите хора. Да кажем, че красотата не е най-силната ви страна. Но как? Доскоро аз бях най-красива на света. Покажи ми коя е най-красивата сега. Тин-тири-тири, 1, 2, 3. Нека образът от мен се появи. Снежанка? Та тя е дете. Да, дете, което доста бързо расте. Вече е великолепна млада дама. Съмнение, че тя е най-красива. Няма. Тази Снежанка с мен не може да се мери. Стражи, искам веднага да влезе да се намери. Той ще убие в гората, а след това ще ми донесе като доказателство нейното сърце. Тогава отново аз ще бъда най-красива на света. Нима е красиво да се убива от древности и суета? Лък, ако не искаш да те превърна в купчина прах. Стражи! Ама къде се бавят? Толкова ли е трудно с една проста задача да се справят? Ох, най-сетне, уклонете се, що са нахалство. Вие ли сте най-добри умес в това кралство? Ваше височество, казват, че в лова съм първенец и от всички най-точният стрелец. Никога не се прибирам с празни ръце. На мен ми трябва едно специално сърце. Снежанка привича в гората заведи, там убия и нейното сърце му да се. В тази кутия внимателно го остави, а после лично на мен ще го остави. След свършената задача ще бъдеш награден, ако и не, от стражите ще бъде заловен. Колкото е трудна, задачата ви ще изпълня. Още нещо искам да допълня. Ако сгрешиш, с живота си ще се простиш. Хайде, по-бързо трябва да вървим. Скоро ще се свечери. Но защо ме водите в гората по-тъмно? Нека спрем, по-нататък става стръмно. А сега ме чуй. Кралицата ми нареди да те доведат тук и да те убия. А ови не мога да извърша това тежко престъпление. И знам, че от нея няма да срещна снисхождение. Като доказателство тя поиска твоето сърце, но аз не мога да погубя живота на дете. Бягай колкото се може по-далеч. Но без сърцето ми вие сте обречени. Мила Снежанки, за мен не се тревожи. От този път в дясно тръгни и побързай, скоро ще се свечери. Тук наблизо расте гъба с причутлива форма и противно на всяка природна норма тя по суш прилича на човешко сърце, че е гъба дори кралицата не би могла да разбере. Ето, тази е идеалният екземпляр, по-добра от сърце на сърна или горски звяр. Къде се бави този ловец? Може да е някой ветия или дори крадец. Моето кралство възнаграждение се дава само на онзи, който заслужава. Не се плаща преди изпълнена задача. О, ще се стана беден, значи.
Да не те излизат малко на парчета. Щупеното огледало носи нещастие и вреди на късмета. Ваше височество, изпълних вашето желание и се надявам да удържите на своето обещание. Бих желал да се оттегля към своите покои. Гледката на подобно сърце всяко огледало как строи. Чудесно, но нищо не ти държа. Важно е, че живота ти ще пощадя. Аз съм народен разказвач творец, но бях изгонен от кралския дворец. Обявен за изменник на кралството и враг, сега се скитам в гората немил и недраг. Но не съм сам в това злочестие и беда, и други тъй застигна моята съдба. Въпреки това, делото си не ще оставя така и приказката си за вас ще продължа. Не знаех, че гората крие такива чудеса. Благодаря ви, горски същества, че бдяхте над мен през нощта. Не знам как бих могла да ви се отблагодаря. Не бива да се връщам в двореца, моя роден дом. Тук в гората ще потърся някъде под слон. Някаква малка къщичка сладка. Кой ли живее тук? Каква загадка? Ехо, има ли някой тук? Не се чува никакъв звук. Вратата има 7 ключалки. Ах, виждам 7 столчета малки, а на масичката 7 чашки и чинийки и 7 недоядени препечени хлебики. Спалнята има малки легла, точно 7 са на брой. Доста е разхвърлено, може би има спречкане, дори бой. Мисля, че този дом е бил внезапно изоставен. Иначе защо ще бъде в този вид оставен? Ще сготвя, ще почистя и ще подредя, а после може и мъничко да си поспя. Само принцесите
отдавна е забравен. Сготвих, почистих, изпалнята оправих. Да изтупам килима също не забравих. После мъничките недълца събрах и от умора и изтощение неусетно заспах. А защо не си отида у вас? Що да си отида, като може да остане при нас домът и никога не е бил толкова чест и спретнат. Смешко, те все ще те преметнат. Ако тя остане за беля, на дворец ще се рече в нева. Сигурно стражите вече притесват гората. Оле, не чувам ги! Май вече са до реката! Истина ще отида да проверя. Моля ви, успокойте се, искам да ви уверя. Никой дори не знае, че съм жива. Нека да не я гоним, а да измислим някаква алтернатива. Злата кралица нареди да ме убият. Такъв служи по-добре да е открит. Кралицата нареди да бъда отведена в гората. Извика овец да ме убие срещу отплата. Нека да